Здравейте! В подкаста "Смисъл срещу насилието", част от едноименния проект на Българското общество по психоанализа и групова анализа, създател на платформата Кабинет БГ за психотерапевтична и емоционална подкрепа. Това е проект, който е осъществен с финансовата помощ на Столична община и програма Европа 2025 година. Партньори по този проект са Нов български университет, Департамент здравеопазване и социална работа, Фондация Будителките с инициативата "Не си сама" и Топлоцентрала. Тук при нас са Боряна Йовчева и Симеон Василев. Ако искате само за начало така да представите малко себе си. Аз съм актриса, най-общо казано. Занимавам се с социални мрежи, също така създавам съдържание, активист за човешки права. Да. В същата роля и аз, активист за човешки права, председател на фондация Глас, от 10 години част от организационния комитет на София Прайд, а в другата ми шапка съм и в фондация Галерия Кредо Боном, в която пък работи много с изкуството за социална промяна. Носител на наградата Шофар за борба срещу езика на омразата, нали? Правилно казвам. Така, да. Както и наградата на БХК за 2019 за активист на годината. Да. Добре, вие знаете, че този подкаст е част от проекта "Смисъл срещу насилието", който цели да създаде организационна мрежа, която да проблематизира тази тема, особено с акцент към младите хора и проявите на насилие в различните аспекти, както в семейна среда, така и в училищна среда, в работа. Така, то е нещо, което плъзва навсякъде като зараза. И сте тук, защото ние знаем, че тази тема ви вълнува и сте много съпричастни към нея. Може би така като за начало да кажете какви са вашите мисли към ден днешен във връзка с проявите на насилие, защото знаем, че всяка година те по някакъв начин хем се повтарят, хем се изменят. Ще започна аз. Благодаря който желая за съвсем спокойно. думата. Да, те някак си остават, те се случват непрестанно, според мен. Може би това, което започнахме и в предварителния разговор да говорим, е, че социалните медии, тази непрестанна наша свързаност и достъпност онлайн много ускорява разпространението на нещо такова, много, много силно ни шокира и ние като общество, едно световно общество, дори не говоря само за България, според мен този дар на социалните медии е голям, е и кутия на Пандора. Наистина е пълен с злини, които ние те първо откриваме след едни 10 години ползване на социални медии. Езика на омраза се разпространи именно там толкова силно, защото преди да мразиш някой физически в реалната ти среда е много трудно. Много някакси изисква да си някъде много ядосан, много зъл, много наранен вътрешно, за да проявиш тази агресия, докато социалните медии превърнаха този език на омраза и тази анонимност в едно много плодотворно поле, в което можеш да мразиш много хората и оттам това пък почва да нормализира омразата за мен. Ние много добре знаем всички тук, че онлайн омразата всъщност води и до офлайн действия. И насаждането наистина на омраза към някакви определени групи от хора, за жалост, се превърна повече в норма, отколкото да го лекуваме групово като общество. Но да, продължават тези инциденти. Въпросът е какво ние като общество правим, какво ние като организации правим. Аз смятам, че ние се опитваме да правим всичко по силите ни, но смятам, че големият липсващ в тази битка е държавата и институциите, агенциите като Комисия за защита от дискриминация и подобни, които хората дори не знаят, че могат да се обръщат към тях в такива случаи. А в същия момент пък виждаме, че се акцентира в промени в образованието, които да го направят още по-затворено и консервативно, вместо то да е с грижа към децата, с разбиране на децата, с изслушването им като възрастни. Някакси може би акцентът отива повече към децата и към училищната среда и класната стая.
И за мен там е усилието, което ние трябва да вложим и да накараме, може би, държавата по някакъв начин да бъде по-активна. Аз съм абсолютно съгласна. Това, което бих добавила е, че мен лично едно от нещата, които най-много ме тревожат напоследък е това, което си казахме и в началото, още преди да включим камерите, този консервативен тренд, който се разлива по целия свят. И то на места, където никога някак си не е част от обществата там, като Америка. И като си говорим за социални мрежи, освен лесната агресия, която може да проявяваме ни към други, точно защото сме анонимни, другото, което много помага е това, че ние там получаваме повече от същото и се капсулираме в тия балони, в които сме и приемаме, че това е действителността. Тя е една много изкривена действителност. Но освен държавата, освен институциите, другото, което си мисля, че много липсва пак в глобалното голямо общество, не само в България, е някакъв нов подход, който явно все още не сме открили, да се свържем едни с други и да разберем всъщност защо се случва това. Къде е основата на цялото нещо, откъде тръгва всичко, защото сякаш все повече се противопоставяме ни срещу други, на всякакъв принцип се делим. А всъщност и от двете страни има едни оплашени хора и ако се срещнат и се случи някакъв диалог, може би тогава има шанс да се излекуваме. Но ние не бива да забравяме, че алгоритъма на социалните медии е такъв, че да ни разделя. Да. Той да ни филтрира и да ни показва много от същото съдържание и да ни отделя все повече и да ни превръща в два разделени лагера. Аз това, което забелязвам дори в общуването ни с обикновеното с хора, имам чувство, че започва да изчезва сивотата в мнението. Да, нюансите ги Ти няма. си или черно, или бяло и по средата няма нищо друго. И това, за жалост, е наистина силата на алгоритъма в... Не знам как щупим този алгоритъм, който става все по-голям и все по-пълновластен. Аз, като ви слушам, си мисля обаче нещо друго. Социалните медии, да кажем Фейсбук, човек започва да пише някъде във Фейсбук, те отново са някакъв такъв отчаян опит да се влезе в някаква среда. Дали насилието и изолацията по някакъв начин имат връзка помежду си? Защото на мен ми се иска така да мислим едновременно и за хората, които са жертви на насилие, но и за хората, които са жертви на насилие, по друг начин те са активни, те са насилника. Това отново е жертва на същия феномен. Аз имам много любима кампания, която направихме преди няколко години, която беше базирана много и на вашата работа, и на кабинет БГ. Тя се казваше "Наранените нараняват". И беше именно с този обърнат фокус. През годините сме правили много кампании, посветени на хомофобските, трансфобските престъпления от омраза, на жертвите, на помощ на жертвите. Но тогава за първи път обърнахме внимание на какво се крие зад реакцията на един такъв човек. И кампанията наистина придоби много дълбок за мен смисъл. Много чести извадихме в нея много честите причини, защо нараняваш някого чрез думите и чрез омразата. Какво излезе? Травмата в детството, неувереност в самия теб, проблеми, които ти се страхуваш да признаеш пред себе си. Наистина, говорейки от моята камбанария, много често, когато един мъж изпитва силна хомофобия, понякога зад нея се крие всъщност потискани хомосексуални нагласи. Това не е никакво откритие. Но излязоха много наистина извадихме много такива причини, защо нараняваш, с идеята хората, които използват думите език на омраза и въобще слово на омраза и агресия, по някакъв начин да се замислят. Така че да, за мен връзката е много важна, да обръщаме внимание на другата страна и по какъв начин може да помогнем и да подкрепим тези, които също толкова силно всъщност имат нужда от вид подкреп. Да, и според мен там до голяма степен се крие разковничето. Точно това имах предвид преди това, че всъщност когато успеем да се свържем и да видим от какво страда и от какво го е страх другия човек срещу нас, този от който самите нас ни е страх, тогава може би има надежда.
Боряна, вие вчера представихте "Да живее България" в Топлоцентрала, който е вид документален театър, нали? Правилно? Така. Да. И имате опит с други постановки, посветени на темата. Възможно ли е това да влезе в някакъв текст на сцена? Всичко е възможно. Вие казахте, извинявам се, че така ви прекъсвам, че за вас е било все пак трудно да намерите хора, които да се осмелят, хора на другата позиция, не толкова либерална, а по-консервативна, или да речем, аз представям, че е много трудно да си така човек насилник, който да посмее да се покаже в светлината на някакъв прожектор и да каже: аз съм такъв човек. Може би това е нещо, което все пак всеки от нас носи. Как така могат да бъдат привлечени всички в един диалог, защото това е ваша тема? Ами да, аз точно това се опитах да направя всъщност, и това ще е целта ми за напред, да свързвам несвързвяеми хора, които няма никакъв шанс да се срещнат в реалния живот. Те обикновено това са хора, които се срещат в социалните мрежи, излива се една агресия между тях. Докато тук, нали, целта ми беше точно да видим кой е човека, който стои зад тази позиция, за тия мнения. Точно нюансираните мнения се надявах да намеря, възгледите на различните хора, защото ние си представяме, че имаме някаква представа, ние самите също, за насилника, за хомофоба, за расиста, а пък там също стои една личност, един човек, който са му се случили неща, преживява нещо, стигнал е до там, докъдето е стигнал. То е факт вече. Ние не можем да го променим това нещо. Въпросът е от тук нататък какво правим. И според мен с противопоставяне агресия от наша страна също няма да постигнем нищо. Единственият шанс е по някакъв, това казах, друг подход, с други средства да се опитаме да го направим. И за мен театър е възможно такова средство. И наистина мисля, че има някакви малки крачки, които всеки път се изминават в това. Един човек, двама души да се замислят, да си кажат, да си тръгнат с нещо вечерта различно от това, с което са дошли в главата. Мисля, че има смисъл, защото е през позитивен подход. Не е през ти си такъв, нали, пак етикетите, пак обвиненията. Ами по-скоро е ти сам, без да ти го налага някой, да видиш, че срещу теб стои човешко същество и то не е страшно. И не те заплашва по никакъв начин. Или дори да те заплашва, има шанс за диалог. Да, но обикновено хората, като се изправят един срещу друг, като се погледнат в очите, доста така намалява агресията. Аз това се питах. Вие и двамата сте хора, които излагат себе си на сцена, публично. Сцена казвам метафорично. И това е нещо, което все пак е някакси малко или много жертвено, особено когато става въпрос за такава тежка тема като насилието. И как това се отразява на активиста, на артиста, да постави себе си публично в тази светлина и да работи с тази тема? Аз за себе си мога да кажа, че това ми действа до някаква степен терапевтично. Първо, че е някакъв опит да си открит преди всичко, за да си открит пред хората, трябва да си открит пред себе си. И когато излезеш и заявиш, това съм аз, всичките ми несъвършенства и слабости, заставам зад себе си. Колкото и на моменти да не се харесвам, да не се приемам аз самия, да има неща, които искам да променя, това съм аз. И мен лично това по някакъв начин ми действа освобождаващо. Като обратното на това, за да замиташ под килима неща. Така ми действа на мен. При мен също аз съм споделял много често публично, че в училище бях тормозен преди дори самият аз да знам, че съм гей, преди дори да знам какво е хомосексуалност в някаква степен. И това по някаква форма, превръщайки го след това в ежедневие и в работа, съм се замислял, че наистина е отново едно желание да помогна на онова дете в училище, което не се е справило. Но е много трудно. Безкрайно трудно е. Наистина не мога да го скрия, защото ежедневно работата ни среща с много проблеми, с много житейски съдби, на деца изгонени от къщи, на мъже, двойка, които не са приети и трябва да напуснат България, на много неща, и бидейки част от една такава общност, ти приемаш всеки един такъв проблем като свой.
И това в един момент наистина е предизвикателно, леко казано. И в същия момент пък има моментите, в които изплуваш, моментите, в които другите ти помагат. Така че работата е много трудна, но и много удовлетворяваща и много смислена. Но дълбоко някъде в мен мисля, че силно чрез нея искам да помогна на себе си преди много години в училищна среда и да помогна на други деца да не изживяват това. И мисля, че в голяма степен успяваме. Аз се радвам за това, че младите ЛГБТИ хора са много по-открити, много по-смело заявяват себе си, много повече отстояват себе си, много по-нормално се приема сексуалната ориентация. Но е много дълъг път също така. Ние преди малко говорихме за едно проучване. Аз просто си мислих дали не е смислено сега да кажете за това проучване и за... ние говорихме, че между насилието има някакъв луфт, който стига до... Така, между езика на омразата, т.е. и има някакъв луфт до език, не език, дори а поведение на безразличие. Да, съществува в голяма степен. Аз нещо друго си замислих, докато говорихме за алгоритмите и за трудността да намерите крайната консервативна позиция, която пък ние толкова много чуваме усилена. Дали хората в социалните медии, които са толкова крайно консервативни, реално съществуват? Или те са ботове, тролове, усилени, компютърно генерирани гласове на омраза всъщност? Защото ако имаш такава позиция, би трябвало да имаш и смелостта да я заявиш. Но ние също много често сме изпитвали трудност в намиране на човек, който да заяви тази позиция публично, да каже защо съм против емигранти, защо смятам, че геовете не трябва да сключват брак. И се замислих дали всъщност, дали толкова силно съществува това в обществото ни, или то е усилено изкуствено от алгоритми и влияние. Аз мисля, че основната причина, т.е. със сигурност има някакво влияние, но основната причина ние да не можем да достигнем до тия хора са точно балоните, защото от една страна те усещат, че може би ще бъдат във враждебна среда и от друга страна може би дълбоко някъде в тях усещат, че има нещо наредно в това, тази човеконенавистна реч, да се разлее така спокойно и публично. Все пак, може би има някаква мисъл, че не е редно, че може би поне не се говори така. Според мен това са основните две причини. Да. Но за безразличието, разбира се, ще се върнем към теб. Ние много често го казваме и то може би е в много степен голямо вече клише, но много често казваме, че безразличието всъщност те прави съучастник. Това е част от насилието. И е част от насилието и замълчаването, особено, например, в някакви ситуации в градския транспорт, в София, например, който често знаем, че има реч на омраза. Замълчаването, защото не те касае, всъщност те касае. Всъщност ти си също там в този градски транспорт и следващия път може да си ти. Затова безразличието, знам, че не е правилно да се назидават по този начин хората, но безразличието е опасно, безкрайно опасно. Абсолютно да. То е другата страна на агресията направо, но мисля, че много често идва не толкова от наистина от апатия, от безразличие, ами по-скоро от някаква неувереност твоя да се намесиш, дали е редно, дали може би не съм съвсем наясно с ситуацията, сега по-добре да се отдалеча от този проблем. Може би това го има, че като цяло много не обичаме да заставаме зад някакви позиции категорични. Аз също, между другото, много години, много време ми трябваше, за да почна по-свободно да си изразявам мнението, точно защото не се чувствам достатъчно компетентна. Сега от позицията на каква говоря това. Но в един момент ти виждаш, че от другата страна пък има страшно много заливане и си казваш, че може би пък също и този глас трябва да се чуе и че е важно да говорим. И да, мисля, че до голяма степен е от неувереност, не толкова от безразличие, надявам се. Може би да, в вашия случай.
Сигурно има различни ситуации. Аз си мислех, че безразличието сигурно е свързано и с страха. Вие и двамата сте работили с млади хора пострадали или вероятно сте се сблъсквали така и с хората, които са от другата страна, проявили насилие. Ако искате, аз си мисля дали не е добре да говорим, да разкажете за конкретни примери от вашата дейност, които така са ви направили впечатление или са оставили някаква следа във вашата памет във връзка с някаква с това как насилието, особено така, когато остава изтласкано настрани, може все пак да се превърне в тема, за която да се говори. Такива случаи, които имате. Ние говорихме в предварителния разговор за постановката "Лоши деца", както и за реакциите на различни ваши кампании. Mm-hmm. Ти предполагам, че имаш доста повече опит. Какво да кажеш по темата? Във всеки един билборд наш, който е бил залят с боя, е имал 2 души, които са говорили в негова подкрепа и които не са знаели, че проблемът е толкова голям. Аз тук, може би, в това бих акцентирал в насилието. В това, че когато се опитваш да скриеш нещо с боя, да надраскаш, да го заличиш, да му изчегърташ очите, всъщност караш и много други хора да се замислят, че това е проблем, който касае тях и че те трябва да говорят. Това, което си припомняхме, наистина беше кампанията "Няма страшно, това е просто любов", която се превърна, нали, всеки мечтае за такава кампания да се превърне в вайрал, всички да говорят за нея, но зад нея имаше наистина много трудности в справянето с агресията срещу нас. Това, което и по-рано и споменахте с това, че ти си на сцената и ти трябва да защитиш цялата една такава общност и да поемеш цялата негативна реакция всъщност на хората, които мразят тази общност по някаква форма. Но наистина, според мен, насилието, агресията ражда и положителната реакция в хората, които искат да се застъпят и да помогнат. Mm-hmm. И това е най-ценното, най-хубавото. Хубаво е, че не сме го загубили. Хубавото е, че много години по-късно това продължава да се случва и е много, много важно. Иначе случаите, в които престъпление на омраза има наистина в онлайн, в социална среда, десетки са случаите, в които сме подавали сигнали, работили сме по темата. Любопитно е, че наистина държавни органи, отново като Комисия за защита от дискриминацията, не намират много често, дори в вандализираните билборди в Варна преди толкова години, не намериха никаква хомофобия и агресия и дискриминация. Но независимо от това, случаите наистина са безкрайно много, но според мен е хубаво да виждаме и това, което се случва след агресията. И тази реакция за мен е много ценна. Аз не знам дали имам кой знае какво да добавя в момента. Да. То си беше този там, опит. Честно казано, не сме се срещали с агресивната страна. Пак там беше другаде акцента. По-скоро беше защо се стига изобщо до там. Агресията, понеже представлението беше за един случай на дете, което е така имало не толкова физическо, колкото унижение от страна на учител. Mm-hmm. И всъщност нашето изследване по темата беше каква е пътечката да се стигне до там, защото то със сигурност не е да посочиш една причина, ами има път да се стигне до там. И беше от гледната точка на къде са родителите в това, къде са, нали, децата, ясно, и къде са учителите в едно такова поле. И отново, когато се срещаш с хора, е трудно да достигнеш до човек, който, как да кажа, дори ти да си проявил агресия, в момента, в който някой излезе срещу теб и се опита да разбере причините, мотивите, ти дърпаш назад, казваш си, нали, опитваш се да се оправдаеш, не признаваш до край. И така не е било някакво изследване или проучване на тая позиция на хора, които са проявявали агресия към учениците си. По-скоро е било така наше артистично изследване и човешко, как се стига до там, защо и какъв е път и как може да го избегнем всъщност. Можем ли? Да. Боряна, вие казахте, че тогава сте влизали в различни роли, което така звучи много ценно. Да. Малко психодраматично. Да. Аз, така беше. И
много харесвам определението, че актьора трябва да бъде адвокат на персонажа си и да намериш причините и мотивите, защо този човек действа по този начин. Наистина тогава се опитах да вляза в различните гледни точки, така че беше интересно за мен. Проектът "Смисъл срещу насилието" също предвижда подобни, може би просто тук е място да го кажа, подобни дискусии, които да са представени отново през психодраматични и социодраматични средства. Но това е само един от начините човек да може да се постави на мястото на другия. Аз се питам дали все пак хората, които са жертви на насилие по някакъв начин, дали психическо, дали директно физическо, всъщност не са твърде капсулирани в себе си. Понякога те изпитват вина, че това изобщо се е случило с тях. И срам. И е много трудно това да се извърви този път, в който дори през някакъв език, без да излизат на сцена, без да се показват на сцена, пак така метафорично, как е възможно изобщо да се пробие тази стена, защото тук говорим и за насилие, което преживяват юношите, които не са готови така да излязат и да говорят. Затова те дори, може би, така, аз си мисля, че не си дават сметка понякога какво се е случило. Насилието е и нормализирано. Да, и аз така мисля и от опита ми в нещата, с които съм се занимавала, не особено, но напоследък тази година така ми се случи, че бях в различни проекти, някои от тях извън България, на места тип ателиета, workshop-и. Срещах се с много различни хора, които не се занимават професионално с това. И всъщност покрай това установих, че наистина има много терапевтична даже такава полза театъра по този начин. Театър като тренинг, като нещо, което просто да го правиш заради самото изразяване, а не заради някакъв резултат, като някакво представление накрая. Така ми хрумна и идеята да направя актьорски курсове за възрастни, точно защото заедно с една група хора да се опитваме да бъдем по-автентични, да бъдем по-свободни през творческото, в което неминуемо го има във всеки един, да изразим себе си по-спокойно. И мисля, че това са някакви такива много малки крачки, без никаква претенция за каквото и да било, но някакви малки крачки човек да се почувства по-добре в кожата си, което е някакъв вид превенция за всичко това, си мисля. Аз безкрайно много се радвам от нещо, което се случи последните, буквално пред очите ни, може би в голяма степен в София, но надявам се, че се случва и на други места. И то е обръщането към психотерапията всъщност, обръщането към терапия. Наистина виждам дори хетеросексуални мъже, които започват да ходят на терапия. За мен това е безкрайно радващо се, безкрайно хубав тренд в обществото ни. Виждам и много, всъщност, мои приятели, които са родители, децата им са тинейджери, които също започват да ходят на терапия. То от малка възраст, което не съществуваше, когато ние бяхме тинейджери. Ние не знаехме, че може да има Кабинет БГ, безплатната психотерапевтична помощ, Кабинет Дага, която предоставяме на ЛГБТ общността. Това са инструменти, които ни помагат да се справим срещу това, което ни залива. И за мен е много хубаво, че се случва, много оптимистично, че се случва, защото ако ние успяваме вътрешно да анализираме себе си и да не нараняваме другите, това наистина би довело до едно хубаво общество. Не може да заличим омразата, не можем да я изтрием, но можем да помогнем с справянето и аз някакси винаги гледам и в тази посока, но омразата в България е политически билет. Ние виждаме толкова често политици, които вадят този билет с краткосрочни цели, но десетки такива примери, нападението на Rainbow Hub от кандидат за президент, госпожа Корнелия Нинова с борбата срещу джендър идеологията. Краткосрочни билети, но те искат да насъдят омраза. Захарна фабрика. Много са случаите, в които някакси политиците решават, че влизането им под прожекторите ще се случи през омраза към една група хора. И това пречи, това безкрайно много пречи. И ние трябва да намерим начин да му противостоим. За съжаление, те го правят, защото знаят, че има хляб. Има кой да го поеме. И това е доста смущаващо. Да. Оказа се, че пак покрай да живее в България, четох доста статистика най-различна, огромен процент от хората
подкрепят повече дисциплина, повече най-различен вид така затягане на режима в училище. И аз живеех с идеята доскоро, че това въобще не е така и че всъщност много малка част от хората искат такъв тип промяна, че повечето хора наистина искат някаква модернизация, малко отваряне на... Не, оказа се, че просто хората, самите хора, като общество искат доста така... Да не използвам етикети, но да разбрахме се. Спокойно. Но нашето образование пропусна онзи момент, в който то да стане отворено, с грижа към децата, разбиращо, в който да възпитава диалог, в който да възпитава дебат. Това ние пропуснахме буквално за образованието навсякъде и в Дубай имаме примери с такова образование, което наистина е фокус върху децата и нашето нормално последва пък бързо тази тенденция за затваряне и за консерватизъм. Да, абсолютно. Хората, които бяха стигнали, ние още, т.е. те се връщат вече, ние не сме го извървяли до край, за да... И някакси много бързо влизаме в тенденцията, но това, което говорим за младите хора е безкрайно важно. Аз не знам... Аз искрено вярвам, че родителите и приятелите и тези кръгове надявам се да са малко по-важни от образованието, честно казано. Не вярвам толкова силно в ролята на българското образование, в това То е много силно в това да кара децата да зубрят, да научат едни сухи факти, без да ги разберат. За мен не съм експерт, но това което виждам, но се надявам, че пък другите кръгове, приятелските, това, което родителите им помагат по някакъв начин, всъщност да имат по-вярна преценка за живот. Да, макар че всичко това е едно цяло. Аз мисля, че образованието не е отделно от всяко едно от тия други звена, защото на практика образованието е учителите, родителите, децата, всички заедно формират това образование. То е там и е такова, защото хората нямат желание то да се промени. Иначе щяхме да намерим някакви способи и да го направим по-различно. Докато така явно хората като цяло ги устройва. И промяната, която искате в такава посока. И затова тук си мисля, че има значение какво правим, какво казваме, книгите, които пишем, театъра, който правим. Дори как се движим. Да, изобщо всичко има значение, защото тия нагласи, един чува едно, днеска ти минава покрай ушите. Да, затова си мисля, че наистина е важно да се говори за това. Аз си мислех обаче, ние говорим все пак за насилието, което за нас е видимо. Но в предварителния разговор споменахме този случай, в който група ученички записват така много унизителна сцена, който излезе съвсем наскоро. Много унизителна сцена, в която едно момиче е принудено да целуне обувката на своя съученичка и заплашено, че ако откаже, ще последват още по-унизителни и жестоки сцени. Това все пак е станало видимо, което вече е нещо, но в тези юношески кръгове има език, който вие знаете и за сериала Юношество, който не случайно стана толкова дискутиран. Има език, който като че ли остава кодиран, умишлено, за да може всичко това да остане невидимо. И особено младите хора притежават такъв език, за който не знаем дали имаме превод и какъв е превода изобщо. Ами да, така е. Пак това, което се случва с децата сега е плод на това, което ние сме посяли. Те децата не са, ние много често обичаме да гледаме като все едно, изведнъж се появили просто от нищото и ние сме им ги дали всички тия оръжия в ръцете им, после се чуем защо се стига до там. По-скоро трябва да търсим защо в нас, защо така безконтролно, защото в крайна сметка всичките технологии, които имаме, могат да служат за нещо много добро, за нещо много позитивно. Те са социалните медии, въобще технологиите не са нито добро, нито лошо. Те са такова каквото е. И вече ръцете, в които попадат, начина по който се използват, затова по-скоро ние трябва да се ограмотим първо като възрастни хора и след това да помогнем и на децата и те да се запознаят по здравословен начин, а не просто да махнем телефоните от училище и край, няма проблем вече. Mm-hmm. И тия 6 часа в училище, те са без телефони, окей, и като излязат в междучасието, какво се случва ли след училище? Нали, идеята не е да се правим, че не съществува това нещо. То съществува и е огромен фактор. Въпросът е как работим с него, какво правим така, че да влезе здравословно в живота ни и да ни служи положително, а не да се борим с него и да се опитваме да го заличим, защото няма да успеем. То е много силно.
Да, имаме, не знам, може би имаме нужда AI преводач, който да превежда между Gen Z и бумери, между милениал и алфа, за да можем да намериме, да разберем наистина кодирания език, в който те все повече се затварят като отделна общност, без ние да имаме възможност да помогнем на тази общност. И справянето сам, между другото в сериала Юношество имаше точно един момент, в който едно от децата общуваше с баща си, който разследваше случая и той му каза, ти няма да го разбереш. Целият този кодиран език, както и да ти го обясна, ти няма да го разбереш и той и дори и на детето му беше трудно да го разкаже на баща му, а баща му може би наистина нямаше да го разбере. И това се е случило, това е реалност вече. Така че как да убедим отново по-младите от нас, че могат да ни имат доверие, е нещо, което трябва да мислим и да изграждаме. Да, аз така знам, че е трудно наистина. Аз също имам деца и понякога също се плаша какво предстои, точно влизат в тая възраст, но не понякога, постоянно. Ме страх от това, но все си мисля, че все пак ако успееш да запазиш някаква връзка, никога човешката връзка не може да... Тоест, човешката връзка винаги ще наделее пред тази другата, освен ако няма някакви липси, някакви пробойни, които веднага много добре се наместват там в това. Но иначе, ако така си мисля, че това е пътя. И мисля, че и във филма това е посланието, че всъщност то се появява, защото нещо там има счупено, нещо... Да. Много самотен текст. Да. Аз сега, може би, защото се гледам към вас и ми хрумна нещо, като предизвикателство към вас. Дали е възможно да си представите всеки един от вас, че в момента сте едно дете в сегашната 25-та година и така да си представите, ако сте едно такова дете или юноша, така млад човек. Ние всички сме млади, но по-млад човек. От какво ще ви е страх и от какво ще имате нужда в момента във връзка с реалността, в която живеем? Аз мисля, че пак ще ме е страх от същите неща. Пак ще ме е страх от това да не съм приет. Пак ще ме е страх от това да съм сам. Пак ще ме е страх от това да загубя по някакъв начин приятели, връзка с родители, да бъда посочен, да бъдеш по някакъв начин различност, която притежаваш, да бъде използвана срещу теб. Мисля, че отново бих имал тази несигурност, но може би много бих се гмурнал абсолютно в онлайн света и всичко, което мога да видя там различно и всичко, което може да ме накара да избягам от реалността и може би именно това бих направил. Бих хлътнал повече в този куриран съвършен свят онлайн, до момента, в който не се появи някой, който да ти каже умри бе и така нататък. Така че да, би ми било страх от същите неща, от които ми е било страх и като малък. Не ми, че те не са се променили май. Не са се променили. Поне така си мисля. Точно това имам предвид, че те са си без технологии преди 1000 или години или сега. Едни същи неща. Искаме да сме приети, да сме обичани, да можем спокойно да се заявим какви сме. И да, може би това, което е по-различно сега е, че малко по-лесно, малко по-опасно можем да бъдем посочени. Много, веднъж това дете е преживяло унижението от самата случка и втори път от това, че това се разлива на душ и на шире, всички го виждаме. Това е втора агресия към това дете на практика и може би това е разликата. Тоест една идея повече шанс да се чувстваш несигурен, но иначе със същите страхове и нещо, което на мен винаги обаче ми е помагало и в тези години, в които съм бил тинейджър и сега, което виждам и ще ви дам един пример и там, но това винаги е бил човека, който се застъпва. Винаги е бил приятеля, съученика, който казва на булитата не го правете, защо го тормозите. Винаги е бил учителя, който вижда, че има нещо нередно в междучасието, извън класа му и се грижи за децата, за учениците си. Тоест това
поемането на отговорност и застъпването за друг човек, също едно от най-хубавите човешки черти, нали, емпатията, която сега виждаме в САЩ се твърди, че почти, нали, че не съществува, че е измислена на либералния свят. Напротив, наистина съпричастността към тази болка е много ключова в преодоляването й. Така че си мисля, че това е процес, който трябва да ни изкара отново. Иска да дам един пример, че от моите години като ученик до сегашните години, в които племеницата ми е на 7 години, тръгна за първи път на училище, беше страхотен, емоционален, хубав ден. И след като мина първата седмица в училище, аз се чух с нея, с брат ми, за да разбера какво се е случило. И те ми споделиха, че буквално в тази първа седмица, първите ти дни в училище, едно момченце се е подиграло на племеницата ми за това, че е по-нисичка от другите, за това, че е различна по някаква форма. Как, боже мой, нали, дори нямаше време, нали, веднага някой е намерил, а тя не е и по-ниска включително, но веднага някой е намерил причина да нападне някой, веднага едно детенце някъде е било научено или не знам защо е решило, че може да се подиграе на някой. Но това, което се беше случило е, че нейните две приятелки, с които е в училище, се бяха застъпили за нея и бяха от своя страна реагирали срещу това момченце, което отново наистина се връщаме за мен това е тази ключова, явно наистина тази съпричастност е много силна и това да разбираме какво имат зад действията на тези, които нараняват също. Аз също мисля, че емпатията е естествена за човек. Децата, когато видиш едно дете малко да плаче, до него веднага има едно друго дете, което и то започва да плаче. Просто от гледката на нещастен човек, на нещастно като него такова. И мисля, че по-скоро нещо по пътя се прекършва в нас, отколкото, че това е нормалното. Така че аз вярвам в хуманизма и въобще в човека. Да, то има едно много вярно клише, че насилвания човек става насилник. Mm-hmm. И аз също, включително и за себе си мислих, пак споменавам вашия рилс за захарна фабрика, който така, той е много кратък, обаче аз успях да го изгледам на 3 пъти, защото много силно ми въздейства емоционално и в същото време той предизвика, както и в други ситуации, той предизвика в мене и както и ситуациите свързани с насилието над жени, насилието над мъже. Това предизвиква в мене съвсем истинска агресия. И така тогава в мене се започва да говори искам, не искам, насилник. Mm-hmm. Нали? Има един такъв насилник, който стои във всеки от нас. Във всеки от нас има хомофоб, има фашист и така нататък. И също от тази гледна точка така ми се искаше и съм любопитна да чуя какви са честно, колкото е възможно, вашите гласове на един такъв неприемлив за вас самите човек, вътрешно във вас, нали? Във всеки човек има. Това е предизвикателство. Вау, Боряна, да ти започнем. Нямам време да го мисля. Добре, да се цензурира малко движение. Време е за импровизация. Аз така съм ги потиснал моите, че не им давам, сега ще трябва да ги скарам. Говорим за агресия към някаква различност. По-скоро твоята вътрешната, разбрах. Каква би била твоята агресивност? Къде в каква насока? Кога се поражда, защото искаме, не искаме, във всеки от нас дреме един такъв човек, с който ние се борим. Аз също се надигат в мене такива. Не знам дали има някаква конкретна тема. По-скоро също някаква агресия се събужда, когато видя някаква жестокост, когато видя някаква такава откровена несправедливост, като видя. Понякога не се отключва в, в някакви моменти, които са неочаквани. Друг път е съвсем логично. Много често, когато става въпрос за нещо свързано с деца, естествено, като майка, може би инстинктивно в тая посока. Включително и, например, много така силно емоционална реакция имах покрай това всичко, което се случва с Благомир Коцев, кмета на Варна. И може би пак точно чисто човешки, като майка, като родител и той като баща, който няма възможността да бъде до семейството си, до първите дни на малкото си дете и въобще на двете си деца, до жена си. Това изключителна агресия породи в мен, много така почти физическа, мисля, че можех да направя нещо. Mm-hmm. И тая несправедливост и това. И от друга страна усещането, че утре може аз да съм там, утре може да е някой мой близък там, защото то не сме защитени явно от да се случи на някой от нас това.
И да, това е, може би, такъв конкретен пример. Аз нямах време достатъчно. но се замислих, че ако някой е наистина много краен хомофоб, много краен в възгледа си и аз веднага изключвам и решавам, че този човек е глупав и искам да не се занимавам с него, нали, да му кажа, нищо не разбираш. Нали? Нямаш казано. Да, за какво няма смисъл да говоря с теб. А това, което днес, нали, много рефлектираме е върху това, че тези хора имат нужда да бъде говорено с тях. Тоест, те имат нужда да поговорят с някой, защото има нещо дълбоко, което те не разбират и което ние можем да им помогнем. Разбира се, не може да помогнем на всички, но това е някаква степен глас, който смятам, че трябва да потискам в себе си. Тоест, веднага и аз да сложа клеймо на някой човек и да кажа, няма смисъл, има толкова други хора, с които ще общувам, сега не мога и с теб да се занимавам. Тоест, това по някаква форма, да. Аз искам, ако няма такъв човек да дойде да ми се обади. Това според мен е толкова човешко, че няма как да не е така. Всички го правим. Всички се агресираме когато видим агресия. Също може би това е нормално, дори може би е здравословно, иначе какво би било. В крайна сметка се спираме, нали, нищо не правим, но това да се събуди в тебе някаква според мен някаква форма на, не знам, самозащита, в крайна сметка, срещу това. Да, а друго нещо, което много ме агресира е твърдението, т.е. как да кажа, убеждението в последно време, че всичко е въпрос на гледна точка. Тоест, ти можеш да бъдеш приемаш човек, можеш да бъдеш и расист. И въпрос на гледна точка е просто ти избираш кое от двете и това нормализиране на крайно агресивни поведения, като просто друга гледна точка, това много ме напряга. Съгласен. Да. Като аз си мислех така за дали в тази ситуация, която е малко задънена улица, в смисъл ние трябва да се сблъскаме и с нашата агресия и по някакъв начин да я изразим, би било добре. Ако по възможност без бой и скандали, но ако се налага, шегувам се. Но дали принадлежността към група, защото ние си говорихме в началото на този подкаст, че насилието много често е свързано с това, че някой някъде е изолиран, включително самия насилващ човек. Той живее някакси в на някаква граница, която е много често невидима. Дали принадлежността към група, но каква да бъде тази група, която да не е социална, да не е имагинерна, да бъде по някакъв начин активна, може да е все пак някаква крачка. И възможно ли е да има група, в която така да съществуват по-разнородни гласове? Аз много вярвам в това нещо. Абсолютно и напоследък. Всичките ми усилия са в тази посока. Даже това е за мен единствения път. Наистина единствения, защото сякаш сме го изчерпали всичко останало. Той диалога си е струшен в момента, така или иначе. Какво друго остава? Просто аз много обичам да си представям, че обществото е едно семейство и процесите вътре са като в едно семейство. Тоест има някакъв проблем, как може да се реши този проблем? Като се удряме, псуваме, обиждаме, нали, няма да го решим проблема. Някак си с обич и с разбиране един към друг, все пак ние живеем така или иначе заедно. Това е реалността. Може да не ни харесва, но трябва да я приемем и да се опитаме по някакъв друг начин да я променим. Аз в моята работа много виждам силата на групата. И тя наистина е голяма. Нали? Лъгавата и хора, техни приятели, поддръжници, подкрепа. И виждам, че това е много, много силен процес. И съм виждал много, много хора, които са притеснени, свити, които идват на София Прайд или идват в доброволците на София Прайд и се случва една промяна при тях. И един от най-хубавите ми спомени, един от най-хубавите мигове в работата ми е наистина, когато след като мина София Прайд, няколко месеца по-късно правиме събития за доброволците, на които ги награждаваме, даваме им грамоти, благодарим им, че са участвали. И един човек веднъж каза, че за него, един от доброволците каза, че за него София Прайд е по-хубавия ден от Коледа, защото в Коледа неговото семейство не го приема. Но той идва на Прайд и има друго семейство, което го приема. И съм видял в реалност колко силна може да бъде една такава група.
колко силна може да бъде подкрепата, която да получиш, дори само, че принадлежиш, дори само, че си помогнал с едно нещо да бъде преместено някъде. И ще бъде много хубаво ние всеки да търси такава група, в която да бъде, всеки да знае, че може да помогне. Нали, това е пак в теорията на промяната. Винаги се знае, че ако направиш един друг човек щастлив, ти ще бъдеш по-щастлив накрая. Ако помогнеш на един човек, ти ще се почувстваш по-помогнат. И това е много елементарно. Всеки от нас може да го пробва. Всеки от нас. И това е силата на това да променяме, според мен, обществото. Защото ако сме доброволци в насаждане на дървета, в почистване на река, ние може да намерим общност, която да ни помага да виждаме смисъл в общество, в което усещаме, че смисъл е много повече изгубен. Абсолютно. И аз мисля по този начин. Мисля, че е много важно това чувство на принадлежност към някаква общност. Аз също с очите си съм го виждала и то е наистина красиво да видиш едни хора, които идват по един начин и виждаш как се отпускат и се чувстват приети, се чувстват спокойни, независимо, нали, на какво естество е тяхното неспокойство по принцип, но е страшно красив този процес и направо съм пристрастена към това. Другото, което иска да кажа, че може би едно от много малкото неща на съвременното общество, които не мога да кажа не харесвам, защото аз много вярвам във времето, в което живеем, че е наистина най-доброто от всички други времена, всякога и навсякъде. Но едно такова нещо, което е може би по-голяма трудност за съвременния човек, е, че живеем в твърде големи общности и нали, тогава отговорността малко се размива, чувството също за принадлежност е малко по-размито и съответно мисля, че съвременните хора имаме нужда точно от някакви по-малки общности да си намираме, в които да бъдем части, да се чувстваме по-свързани с хората. И от физически и социални контакти, защото ние все повече, аз наблюдавам и сред младите хора, те някакси много повече предпочитат да са на телефона и да си общуват през телефона, отколкото лице срещу лице, защото... има граница. Да, и това е някакси ние отново трябва да го върнем в ежедневието по някакъв начин. Ние самите можем да го върнем. Сега не винаги ти е приятно да излезеш някъде, наистина ти може би дори се страхуваш да отидеш на нещо ново, което ще срещнеш непознати хора. Да, но понякога това усилие, усилие, което правиш, всъщност е толкова ключово пък за теб като човек. Да, и пак нещо позитивно да кажа, въпреки че и аз като родител, нали, се така боря с телефоните и технологиите, свързани с децата, но въпреки всичко, редовно виждам децата как просто, когато се съберат с група деца, те са си деца, каквито са били преди 50 години децата. Пак играят на криеница, пак бягат и тая нужда точно от физически контакт продължава да има не по-малко. И когато се открие такава възможност, виждаш, че не е толкова страшно, може би, времето, в което живеем. Всичко е наред. Децата четат все пак книги. Да, имат повече предизвикателства. Много по-трудно е сега да се случи, но все пак децата играят на криеница и четат книги. А играят ли си на семейство още? Какво значи на семейство? Един ще бъде баща, майка ще имат къща. Играят ли си децата? Всякакви такива ролеви игри си играят. Да. Сега точно това не знам дали... Да, но се замислих, защото когато аз бях дете, много често се играеше семейство и да бъдеш в ролята наистина баща, майка и... Да, със сигурност според мен това си е нещо, което всички правят. В избора. Аз почвам да проявявам някаква алчност, въпреки че трябва да вървим на приключване, но това е последно и след това, ако желаете съвсем свободно ваши мисли по темата, но струва ми се, че ще е полезно, ако желаете да пробвате да споделите по един спомен ваш конкретен, свързан с насилие и как се е развил този спомен към нещо, както Боряна казахте, позитивно. Или дори да не е позитивно, негативно, но така, за да могат, когато хората ни слушат, да се припознаят, защото аз смятам, че насилието, както вие казахте в началото, е нещо, което е за всички. Всеки е бил по някакъв начин някъде там. Някъде там, да. Аз мога да споделя нещо доста лично, нещо, от което много ме е срам и нещо, което съм не за първи път споделяла съм го чак така публично, може би не, но това е случка от детството ми, когато всъщност аз бях в ролята на не на агресора, но точно на безучастния свидетел, който така нищо не направи, а можеше да направи. Това се случи в не помня кой клас вече, но
станах свидетел, пряк свидетел. Бяхме 3 души, един от тези 3 души прояви агресия към... Бяхме само момичета, между другото. И едното момиче не беше приятелка или близка моя, но в този момент бяхме заедно и тя прояви много сериозна агресия към други 2 момичета. И тая травма аз я нося цял живот. Цял живот го нося това нещо със себе си. И понякога, като се връщам назад, си казвам това, аз ли съм била в момента, ми изглежда абсурдно. Дори си мисля, че бих осъдила човек, който го Травмата на мълчанието. Да, но всъщност ето аз си казвам, аз съм го направила това нещо и това е било част от мен, така че може би трябва с някакво приемане и разбиране, че в този момент това са ти били възможностите. С времето се опиташ да го изкупиш това нещо, преди всичко да го осъзнаеш, че си го направил, да го осъзнаеш, че е проблем. Аз през годините съм го така преработила, признала съм си го и може би това е един от поводите да искам да, ако мога да помогна някъде, да не си замълча. Да говориш съвсем. Да говоря за това. Аз пък си мисля през целия разговор, че всъщност аз пък ще дам един много по-общ и голям пример за мен, който също някакси ми дава надежда и той е насилието над жени и убийствата на жени в България. Мисля, че 12 жени от началото на годината. И разбира се и случая с Дебора, който някак си пречупи най-сетне това толкова заспало общество с проблема, който съществува. И не мога да кажа, че се радвам, но за мен е надежда, че хората започнаха да осъзнават колко голям проблем е. Започнаха да осъзнават колко какво тежко предизвикателство е справянето с този проблем. И за мен това осъзнаване на обществото е много ключово, събуждането му, законодателните промени, които се случиха след това. Разбира се, съществуването на закона не предпазва жените, той трябва да бъде и прилаган. Така че това е работа и на много от нас от неправителствения сектор да натискаме правителството да го прилага, също и при нас с промяната в наказателния кодекс, всъщност, за престъпленията от омраза, през които след 20 години битки успяхме да променим наказателния кодекс, така че ако извършиш престъпление също някой заради предполагаемата му сексуална ориентация, то да се преследва като останалите защитени признаци. Но там отново ние трябва, закона е променен, но ние непрестанно трябва да напомняме на хората, че това съществува, че те, когато такъв случай има, те трябва да го заведат като такъв. И затова избирам този, всъщност не толкова, мисля, че и аз споделих лични моменти, но избирам, че тези процеси се случват в България, че те трябва да ни дават поне малко надежда и увереност, че нещата се движат много бавно, но постепенно нагоре като осъзнаване на социалните проблеми, за които ние много от нас работят. И надявам се да продължат. Да не изчезва емпатията. Да, и да добавя също и случая с насилието над животни, който беше много жестока проява и хората отново много реагираха, което също е позитивна тенденция. Забраната на фермите за норки в България. Също. Ето, трябва да си ги припомняме. И така някакси групово да се подкрепяме, че нещата ще се развиват, че стават по-добри. Просто да не позволяваме на омразата толкова силно да триумфира. Вижте как насилието е много тежка тема и ние все пак търсим някакъв излъз към някаква надежда и светлина. И може би това така да бъде и края на нашия подкаст, че няма да решим този проблем, разбира се, но за насилието трябва да се мисли и да не спираме да мислим за него. Благодарим много. Аз ви благодаря.